Поставя готини пичове и добре дошли в The Journey. Знам, най-накрая, съжалявам, че нямаше от доста време The Journey. Има хора от вас, които знам, че единствено от мен гледат The Journey, за което супер много ви благодаря. Съжалявам, че се забавих. Знам, че някои от вас не го гледат и прескачат просто тези клипове, но аз съм дължен да завърша тази проекция за хората, които си го гледат и си го гледат до края и го гледат заради мен. Така че благодаря още един път. Нека започваме да си припомним докъде стигнахме предния път. Очевидно, в Париж сме и в ПСЖ имаме тренировка пред себе си. Между тук едно са една тениска чока, която може да си закупите, знаете откъде. Има един линк долу в описанието, отивате и си я взимате. Пак аз през това време ще упражнявам тук удари или каквото си иска от мен. Естествено бях отвикнал да записвам на компютъра и бях забрал да натисна бутона за записване, така че пропуснахте тук, нищо не пропуснахте, един удар. Имаме FC Nantes срещу Париж Сен-Жермен, гости сме този път, на 17 март 2018, имаме април и май месец, приключва всичко. Така че да дадем всичко от себе си в този двобой, да вкараме както обичайно. То е интересните неща, хора с синематиците и просто в остало отвън терена, защото всеки мора да си цъка киковчета. Въпросът е тук ние какво ще направим с живота на господин Алекс Хънтър. Естествено целта е да я знам, да станем първи. Може ли това да се случи? И естествено да вкараме гол от асистенция на Дели Али. Цъкам я. Ай, каванка. Айди се. Ох! То, който си следи нещата, просто се оглежда наляво и надясно. Головите идват при него. Цялата атака беше от нас. Поздрави за... Кой беше това, който ни дигна паса? И за прекрасното воле на Алекс Хънтър с левия крак. 1-0. Мале, не съм цъкал Journey от последния клип. То няма кога друга да го играя. Тя го силва Алекс Хънтър. Оха! Какво направи, човек? Аз не съм ти искал вече. Що ми я даваш? Така е преценил. Е, сега вече мога ми ядеш, отиди Лукас. Дай ми я пак, така. Алекс Хънтър. Пас е за Кавани, много хубав пас. 2-0. Гол и асистенция, хора, още преди края на първото по време. Добре ли е? Супер. Yes. Опа, няма. Много не е силна играта. Дели Али за Алекс Хънтър. Карахме гол, но пак не е от асистенция на Дели Али. Всеки матч караме гол и нито един път не може от асистенция на Дели Али. Според мен трябва Али просто да се дръпне малко по-напред. Дракслер за Хънтър. Е, вижте как Дракслер ми подава. И ако нямаше този защитник, щях пак да я вкарам, пък не беше пак Али той, който ми я подаде. Нали? Лукас сега няма... Как ще няма фал срещу мен, човек? Дай ми я сега. Сега ще я подам на Дели Али. Гол! Good assist to Дели Али. 9-5. Фани си. Мале, добре, че я вкара, човек. Yes. И Дели Али се разписва. Ще едем ли, готово ли? Не знам, каза имам. 2000 years later. Ай, ще го говорим, ай, че трябва да се довърши. Да, сега почнах, да се прибирам 7:30. Сега 8 часа. Опа. Супер топка, как пуър пас, бе? Чакай. Дай, бе! Тапак. Дели Али, Хънтър, Дели Али, Хънтър. А? Дай му е, бе, човек. Атка! Карай, мен! Мисля, че по-перфектен матч не сме играли, просто те явно са слаби, наистина. 5-0. Това е най-добрият матч, между другото, с който Дели Али сме взаимодействали най-добре, понеже му изтирахме за гол, което беше най-хубаво. Естествено, ние си вкарахме редовните голчета. Няма проблем, перформанс съм перфектен. Crowd pleaser. Perform 3 or more skill moves. Що не казах ти, бе, човек? Аз принесло гледам да ни правя, то днеска трябва от 3 или повече. Интервю нещо ще има ли? Научихме нещата. How is it today, Alex? Here I am with today's man of the match. Ни всеки матч ми man of the match. So, път дам. Ah, yeah. Right. I still forgot about that, actually. No way I have a match like that without incredible support out there. And that is exactly what I had. Is this type of recognition meaningless to you, then? Nah, definitely not meaningless, but I don't spend the whole week preparing to be man of the match, you know? I focus on doing my job the best that I possibly can and helping out the team. A commendable attitude, Alex. Thank you for speaking with me. Сега искаме, не искаме тоя път, вече ще гледате тренировката. Net competition. Ще го направим. Today, we challenge. Striking competition. Ще стреляме, супер. О, аз също Дели.
Тая оцелвам. Оле ужас. Топа не мога да оцели вратата, човек. Смятай. Ми спри сега вратни както трябва, човек. Ох! Аз ще копна за всеки случай. Хоп. Иха. Оф. То къде ги джаските? Последните минути. Така, net passing challenge. Това е с малко ти възички, поне това показва. О, да. Кой ще кара повече пъти в коя врата ли? Това знам, че те нямат вкарване. Де? Той е до него, човек. Гледай го. Това, повярвайте, не е толкова лесно, колкото изглежда. Ти го цъкаш, той не я подава, човек. Добре. Те станаха три топки, аз не знам коя топка е. Гледай го. Ари, Алекс. Train hard, play hard, win. It's a simple formula. It's a simple formula to succeed in life. Train, work hard. Play it, keep it simple, my friends. It is simple formula. Paris Saint-Germain versus OGC Nice. Титуляритус сме ние. Players Hunter. Ня, ние само спечелим, така е го. Скоро 6 гол from Dele Alli Assist, ние не сме вкарали нито един човек. Achieve a maximum partnership rating with your strike partner. Естествено ще спасим работата на нашия асистент менеджер Дино. Ако спечелим купата. Ай. Така видяма. Даде ми я, аз давам на Кавани. Той е по възможност мога ми я даде Dele Alli. Муцк. Нима кари бе човек. Нали си ляво криво бе. Пустая човек. Тук това джерин всичко е наобратно. Диги вътре, да мога да отбележим. Не да ме подаваш, аз това ли натискам? Да ме подаваш. Дай ми я сега да я бия. Олеле! Страшен шпагат. Алекс Хънтър разпределя наляво. Това матч е по-труден, защото явно изпитваме затруднения, все още не сме вкарали гол. Това наистина е вече първата възможност. Кавани! И дай ми я де! Некото отиде вече до линията. Сега вероятно е смисъл, че трябва. Просто трябва да вкараме гол. И ще го направим по един или по друг начин. Александър се е засилил. Не е това. Не е това атаката, от която се нуждаем. Мота е омота. Само че Александър търси лука, си го намира много добре. Пусни ме сега, за да мога да разпределя аз на... Дай, пусни ми, бе, човек. Днеска нима случи. Какво съм им направил? Алек, какво си направил с обликаваните? Пак ни показват. Пак някакви маймунджулаци, човек. Пак си тръгнал по-рано от тренировка. Да. Пак изгасна ми камерата. Хънтър, добре задържа, макар е на късмет, тя го мота. Лукас. Не бе брат. Добре, намери тя го силва, той отново за Алекс Хънтър. Хубаво се завързваше моето момче, ама що никой не се получава и на двамата. Намерен е Лукас, Кавани. Това е Дани Алвиш. Дигай! А! Това се иска! Бабум бум бам! Значи Дани Алвиш трябва да дойде от... Най-дълбоката част на неговото дясно защитно поле да ми я центрира и да я напарам както трябва. Перфектна бомба. Аз ви казвам, няма да ма вари, бе, човек, ще ма вари. Кой ще вариш? Последния момент смени на Тяго Мот. 1-0 за ПСЖ, моето момче. Или си научи урока, или сяде на учебниците, защото така няма да се разберем. Удар на Хънтър. Саул Клъл. Опа, Алекс Хънтър на крилото. Пасът е за Мота. Гидес, извинявайте, мина този пас. Кавани, изстрел, 2-0. Тук играта приключи 8-3 и пак. Пак победа. Победа и пак победа. Ние пеем само за победа. Дай му, победа и пак победа. Оле. Пусни ме, защото съм готин. Така. Та, ще я пробвам. Напара я, бе. Как е би, човек. И край. 2-0. Днеска в епизодчето. До тук 2 победи. Много добре. Много добре. Ние пеем само за победа. Хънтър. И само Хънтър. Месец, ето го, 4 април. Precision dribbling, dribble possession. It is very important to work hard. Our fans accept us to win every time. That is why we need to train the precision
and the dribbling of our strength. Това е елементарно, човек. Елементарно, елементарно. Try harder. Хоп, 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 хоп. Цак, цак, цак. Ха. 6, 6, 6. Dribble possession. Сега какво имаме? Трябва да го мина ли бе, човек? Оле-ле, свих му шайбат. Сега още един. Оле-ле. Е. Опа! Това Алекс пак се пробва, ама. Заповядайте, бе. Е, не мога да ги мина, той няма... Няма усещането, човек. Е, взимаме. Еми няма той. Дриблинга ни губила много наше. А! Партнершип! Yes! Hey, good workout. Feeling great, mate. Ain't a defense in the league can get near us. Feels a bit easy, don't it? Супер лесно. Need to keep focused. Don't let it get to your head, mate. They might figure us out eventually. Not if we stay one step ahead, Geese. That's the plan. Just gotta keep working, am I right? Too right. Прекалено прав. Канта. Супер. Щеш да е епизод, иначе без синематик. Сега сме 7 април и срещу Дион FCO, но това ще е края за този епизод. Два матча и малък синематик и някои тренировки. Трети сме в таблицата. Ето 66 точки с една победа и ако Олимпик Лион паднат сме първи, ако не е на следващия матч, пак станем eventually първи. Така че надявам се да ви е допаднало. Ще го довършим това джери, не се притеснявайте. Просто тези дни бяха малко по ангажиращи и просто не знаех и аз къде се намирам. Надявам се скоро да се завърна на 100%, защото в момента наистина не съм. Но поне си го признавам пред вас, съм честен. И така ви надявам се вие да ми помогнете, защото съм и аз малко в дупка така. Знаете, някои от вас предпочитат да гледат определени неща, други не гледат общо нищо. И така, това ме води до някакви мисли, които не трябва обикновено това да се случва, но както и да е. Надявам се пак този клип да ви хареса, ако е така, може да дадете по един лайк, да се абонирате, защото това е много, много важно. Има един бутон червен. Цъкнете го, моля ви се, просто не гледайте така клипа ми. Отдадете време, то е, няма и 4 секунди и го цъкнете и се абонирате, за да сте част от моите хора. Иначе просто ви няма на картата. Така че цъкнете го, за да ви има на картата. И така, мога още да ви кажа, че имаме нов клип на общия канал, ако не сте го видяли, ще има линк долу в описанието футболно видео и естествено имаме вече и нов магазин, който не е избрал на Черешка, има артикули на Черешка също долу в описанието, така че ако желаете, може да отидете си вземете. Аз бях Чок Праги, както винаги, до следващото видео!